Здравейте, уважаеми зрители! Днес продължаваме поредицата от теми, които са посветени на приоритетите на Европейската комисия. По-скоро приоритетите, както са известни сред широката публика, приоритетите на комисията Юнкер. В самата подредба с приоритети не толкова напред, но всъщност оказал се във времето изключително важен поради редица събития, които се случват в последните месеци. Това е въпросът с миграцията. Самия приоритет като такъв е заложен още преди 3 години и в него информацията, която е включена, всъщност предхожда събитията, които се случват в Европа. За съжаление, голяма част от целите, които си е заложил, все още не са изпълнени. Голяма част от тях са свързани с конкретни мерки, с които Европа би могла да се справи с бежанския поток. Част от тези мерки включват по-строг режим на записване на имигрантите, които влизат на територията на страните членки, съответни правила, предварителни лагери за разпределение на бежанци. Така наболелият проблем, обсъждан през миналата година за квотите, които в течение на времето изгубиха своя смисъл, тъй като бежанският поток беше много по-голям. И общо взето различни инструменти, които биха могли да се използват от страните членки, за да се намери един ясен и точен отговор на бежанската криза. Много важен момент в този приоритет е сътрудничеството, което трябва да търси Европа с останалите страни, не само от Близкия изток, но и в световен мащаб, и с други организации от типа на НАТО, ООН и така нататък, които биха могли да помогнат за решаване на проблема. Запознати сте, че в последните дни под голям натиск е самата идея за шенгенското пространство или свободното преминаване на границите в част от европейските страни. Нещо, което се счита за един от най-големите успехи на Европейския съюз като цяло, да бъдат изцяло премахнати физическите граници. В момента няколко страни членки, и то такива, които от дълги години са в семейството на Европейския съюз, поставят под въпрос работата на самата шенгенска система и поставят под въпрос всъщност силата на външните граници на Европейския съюз. В следващия материал ще може да видите няколко различни гледни точки, които понякога си противоречат, но успяват да дадат една ясна картина на различните нагласи, които имат отделните актьори, които реално взимат решения как ще се справим с бежанския поток. Le bateau file à vive allure sur la mer Égée entre la Grèce et la Turquie. À son bord, des membres d'organisations non gouvernementales. Leur mission, sauver des migrants qui tentent de rejoindre les côtes européennes sur de frêles embarcations. No, relax, no problem. The situation is quite horrible for the refugees coming over the ocean. Shouldn't be needed to be here. Europe now needs to wake up. This is not going to stop. It's been going on for a long time. We need to realize that this is not going to stop. We need to make this as safe as possible. En 2015, plus d'1 million de migrants ont transité par la Grèce. Face à cet afflux sans précédent, l'Union européenne a pensé avoir trouvé la parade, mettre en place des centres d'accueil et d'enregistrement pour migrants, des hotspots. Ils seront implantés en première ligne en Grèce et en Italie. Mais 4 mois après cette décision, sur l'île de Lesbos, le premier centre d'accueil grec est encore en train d'être aménagé. Pour sa directrice, l'enregistrement des migrants est opérationnel. We have now 2 registration areas and that give us the right to register 1,000 people per day for each registration area. That means 2,000 people per day. Mais ces chiffres masquent une autre réalité. Malgré l'aide d'agences européennes, les États membres estiment qu'il existe toujours des défaillances sérieuses aux frontières helléniques, notamment dans le domaine de l'enregistrement des réfugiés
de la surveillance en mer ou encore dans les infrastructures d'accueil. If you don't control the arrivals and the number of the people that they are coming, it's very difficult to provide all the facilities that it's necessary to have for the people. Let's say clothes, clean clothes, and food, accommodation. You know, today it's very bad weather and we don't have so many arrivals. But tomorrow we are going maybe to face 5,000 arrivals. Pour cet acteur de l'humanitaire, l'enregistrement n'est pas tout. Il faut aussi pouvoir accueillir dignement les migrants. Les autorités sont encore toujours focalisées seulement sur l'enregistrement, dans la partie le contrôle des frontières, la sécurité, l'enregistrement et les démarches administratives. Ils ne sont pas du tout impliqués dans tout ce qui est la partie humanitaire. Pour se rendre compte des réalités du terrain, une eurodéputée a fait le déplacement dans le camp de Moira. Kachetou Keyenge co-rédige un rapport parlementaire sur les crises migratoires en Europe. In qualche modo si sta muovendo e sta mettendo le cose in atto. È chiaro che non è tutto perfetto, perché poi anche parlando in giro con le persone che si occupano dell'identificazione ci hanno fatto vedere anche quali sono le debolezze di tutto questo passaggio, perché la Grecia ha ancora bisogno di aiuto. L'impact de la crise migratoire a de lourdes répercussions au sein de l'Union et sur ses voisins. L'Allemagne, l'Autriche, la France, le Danemark, la Norvège et la Suède ont demandé de rétablir les contrôles aux frontières pour une durée de 2 ans, mettant en danger la sacro-sainte libre circulation des personnes au sein de l'espace Schengen. Sur le pont Øresund qui relie le Danemark à la Suède, des agents de police sont passés à l'action. Désormais, plus question pour les citoyens européens de traverser la frontière sans montrer patte blanche. The word has spread and the human smugglers also know that there are tougher controls here. So the migrants are staying south of the border in Germany and so on. Au sommet de la crise migratoire en 2015, plus de 2000 réfugiés rejoignaient la Suède par jour. Depuis le rétablissement des contrôles, ce chiffre est descendu à près de 100. We are planning for the long term that this will be in place. Schengen is in grave danger right now because of the inability for the Schengen countries to keep the outer borders. Mais pourquoi dans un pays où l'accueil des réfugiés est une tradition, limiter l'entrée des Syriens qui fuient l'horreur de la guerre? We've done more than almost any other country in Europe. The other border of EU doesn't work. The idea of the Schengen cooperation is that you have a common other border, and if that works, you don't have to have the national borders. Un sentiment qui fait écho chez d'autres politiciens. In order to boost security, you need the reintroduction of internal borders. For real specific threats to your border, then I accept that all options at the moment are on the table. Les conditions hivernales ont tari les arrivées de réfugiés. Mais avec le retour du printemps, les autorités suédoises s'attendent à ce que les frontières du pays soient à nouveau sous pression. Pour Rania, arrivé d'Alep il y a 5 mois, il y a encore des milliers de Syriens qui attendent en Turquie pour rejoindre l'Europe. بعتقد اللي بتركيا كله بده يطلع لأن معاملة التراب كمان مو زيادة مع السوريين يعني ما استقبلوا السوريين منيح لا يعني كله اللي بعرفهم واللي ما بعرفهم كله بدهم يطلعوا أوروبا. Pour Irsa, sa belle-sœur, née en Suède, les autorités suédoises n'étaient pas prêtes à accueillir autant de réfugiés sur un laps de temps si court. People eat the grass, people eat things from the walls, people drink dirty water. They are fleeing to just have maybe 1% chance to survive, to give their kids a life. La plupart des réfugiés qui arrivent en Suède passent par ce centre pour y demander l'asile. Malgré le nombre élevé de demandes, rien ne justifierait, selon cette responsable, la mort de l'espace Schengen. Of course, we are depending on each other, every one of us. But the Schengen system, I feel, it's profound. So I think that it will take a lot to threaten the Schengen system. Les États membres ont imposé un ultimatum à la Grèce pour qu'elle renforce ses frontières. Un objectif de taille tant les infrastructures sont insuffisantes et le nombre de réfugiés important. Mais il y a plus encore que la gestion des réfugiés, le futur du grand projet européen, celui de l'espace Schengen, qui est menacé.
Усилията на Европейския парламент всъщност продължават отвъд тези възможности за интервенция, които видяхме преди малко. И в последните няколко месеца всъщност самите депутати от Европейския парламент са взели изключително сериозно настоящата криза и по-скоро вече търсят работещи решения, отколкото само реакция на кризата. Част от тези действия включват посещения на най-горещите точки, т.е. местата, на които бежанците обикновено се събират. И това естествено се оказват изключително важни места, над които трябва да бъде обърнато достатъчно внимание. Както знаете, преди няколко месеца Европейския съюз и Турция постигнаха споразумение в края на ноември, според което турската страна трябва да положи значителни усилия, за да ограничи бежанския поток. Нещо, което все още няма реални отражения в броя на бежанците, които влизат в Европа. Или това значение е с значително ниско отражение в абсолютен брой. Така че Европейския парламент като един от органите, които контролира това изпълнение на задълженията на турската страна, изпраща свои представители. Това, което ще видим сега, е как в един лагер, който е на входа на Европа, какви са действията, които предприема турската страна и съответно каква е реакцията на депутатите от Европейския парламент, които са посетили на място този бежански лагер. 3 billion euros and the opening of a new chapter in its bid to access the EU. That's what member states offered Turkey in November 2015. In exchange, Ankara committed to take measures to stem the flow of migrants passing through its borders to join the EU. French MEP Sylvie Guillaume went to Turkey to assess the situation in the camps and answered the most asked questions on Facebook by the European Parliament's followers on the situation. Turkey has stepped up to accommodate over 2.5 million refugees from Syria. Describe what you've seen there. Manifestement, il y a des efforts importants de la part des autorités ici de prendre en charge un volume important de personnes, environ 15 000. Il y a des hôpitaux, des écoles, des supermarchés, bref, un certain nombre de facilités, comme on dit, qui permettent à cette population au moins de se poser. Mais les questions ne sont pas résolues pour la suite et il faudra encore fournir beaucoup d'efforts pour se projeter dans l'avenir. Are you confident that with the EU and Turkey working together, we can find a solution to the refugees crisis? Ce dont je suis persuadée, c'est que si on ne discute pas, on n'arrivera à rien. Ça, c'est tout à fait clair. Donc cette discussion, elle est entamée. Elle repose pour l'instant sur un accord qui est intervenu entre les autorités turques et les autorités européennes, une forme de deal qui, au terme duquel la majorité des personnes qui sont enregistrées ici doivent rester sur le territoire turc en contrepartie d'un soutien, d'un support encore plus important de la part de l'Union européenne. Mais je crois qu'on ne peut pas en rester à des moments particuliers. Il faut pouvoir se projeter dans l'avenir et anticiper un certain nombre d'autres crises. Some people say, let's close the borders completely and don't let any other refugees in. How would you respond to that? Je leur dirais volontiers de venir sur place et de voir ce que représente l'espoir de pouvoir au moins se poser dans un endroit où on n'est pas sous un champ de bombes. Mais je comprends ces réactions, je comprends les peurs. Ce que j'admets moins et ce que je ne peux pas soutenir, c'est qu'on agite ces peurs pour faire en sorte que finalement les égoïsmes nationaux soient renforcés. As chief of the budget delegation, Jean Arthus met with Turkish officials. His mission: make sure EU funds are spent the right way. He also answered questions asked by citizens on Facebook. Turkey has stepped up to accommodate over 2.5 million refugees from Syria. Describe what you've seen there. I must recognize the efforts accomplished, implemented by the Turkish authorities. But you know, in the camps, only 10% of the refugees are hosted. And we have to consider also the conditions offered to refugees who are not in the camps.
Are you confident that with the EU and Turkey working together, we can find a solution to the refugees crisis? We have probably reacted quite slowly, but everybody is in the right position to be efficient now. We have founded a trust fund for Syria, and credits are accessible, and heads of state and government have just confirmed their agreement for the 3 billion budgetary easy. Some people say, let's close the borders completely and don't let any other refugees in. How would you respond to that? Some European countries are responsible of the source of migration. We have to re-establish as soon as possible peace in the Middle East. Most of those refugees have one desire: come back to their home country. И сега от Турция съвсем накратко ще се прехвърлям на, може би, обратната страна на континента. Именно отиваме в областта Нор-Pas-de-Calais и по-специално в бежанския лагер, който е близо до град Кале. Една точка, която влезе в новините, за съжаление не с много добър образ, тъй като това беше място, на което ясно си пролича, че самите бежанци се организират и се групират в зависимост от страните, от които идват. На място в лагера се пораждаха различни лагери, които имаха открити конфликти помежду си и така нататък. Но самото място Кале има по-скоро символично значение, тъй като това е входа към Великобритания. Всъщност, голяма част от бежанците, освен Германия, тяхната дестинация най-желана е Англия. И естествено, лагерът, който е в Кале, е една от най-невралгичните зони. Съответно, струпването на голям брой хора в един лагер, който има ограничени средства, като бюджети, като размери дори, поражда редица проблеми. И всъщност част от тези проблеми са свързани с хигиена, с достъп до медицински грижи. Тоест, сега ще погледнем от една малко по-различна гледна точка, нещо, което така или иначе не влиза в широкия новинарски поток, а именно по какъв начин тези хора имат достъп до необходимите им условия за живот и медицинска помощ. No running water, no electricity, winter cold and sludge as far as the eye can see. Welcome to Grande-Sainte. This illegal camp harbours around 2,000 people from Iraq and Syria, among them 200 women. The only help these migrant women get on the ground is from NGOs such as Gynecology Without Borders. Notre mission, nous, c'est d'accueillir les patientes qui présentent des problèmes gynécologiques ou des grossesses ou des demandes d'IVG et voilà, de leur apporter un soutien également psychologique. But it's not always easy for migrant women to seek out help. Nous, ce qu'il faut, c'est qu'on repère les endroits stratégiques parce que les femmes, on les rencontre pas dans le camp. Oui. Donc les endroits non, non. Et puis on les voit pas, faut pas aller dans leur tente, c'est quand même très compliqué. Their first case that day is the probable miscarriage of a Kurdish woman who's been there for 10 days. She's 1 month and 1 week pregnant and she's bleeding and she's sick and she can't eat. She's in a very bad situation, which is ambulance come now. La souffrance, c'est déjà le déracinement, c'est déjà voilà tout ce qu'elles ont vécu pendant le trajet. Hein. Et puis après, c'est leur vie ici. A situation of suffering and despair that many MEPs denounce. During the journey, a phenomenal number of women experienced violence.
violence before they leave very often, not only violence in war, but actually domestic violence. And then on the journey, high levels of gender-based violence against them, rape, and in quite a lot of cases, transactional sex to pay the smugglers and the traffickers. Although they live a hellish situation, they will see their journey through for the sake of their children and themselves. Както видяхме до сега, проблемът с миграцията е нещо, което продължава да се развива и то с изключително бързи темпове. Метеорологичните условия почват да се подобряват, което автоматично означава, че бежанския поток ще се засили отново. И това поставя изключително важни въпроси. Как и по какъв начин ще успее Европейския съюз да реагира възможно най-бързо. Това, което трябва да се подчертае, е, че този проблем не е само за държавите от Средиземноморието, не е само за държавите от Европейския съюз. Целият този бежански поток изисква ясни и конкретни мерки, които да включват възможно най-широк набор от външни партньори. Един от важните играчи в решаване на бежанския конфликт може би и трябва да бъде НАТО, тъй като голяма част от страните, които са пряко засегнати, са и членове на НАТО и изключително широк е интересът към тяхното включване за разрешаване на бежанския конфликт. Нека сега да видим каква е гледната точка на генералния секретар на НАТО, Йенс Столтенберг, който през миналата седмица успя да се срещне с част от европейските депутати и да обсъдят реално каква е позицията на НАТО. Това, което може би е най-важното, е, че НАТО отказва да използва военна сила, за да прекъсне бежанския коридор, но нека да видим от първо лице какво е мнението на НАТО по въпроса. We are open for dialogue. NATO does not seek confrontation. We do not want a new Cold War. We continue to strive for a more constructive and more cooperative relationship with Russia. And that's what we do, partly by our military adaptation, but partly by keeping channels for political dialogue open, addressing many different issues on the Iran nuclear deal, or trying to reach or implement an agreement on cessation of hostilities in Syria. Dialogue is not a sign of weakness. Dialogue is a sign of self-confidence. Turkey is the ally, the NATO ally, most affected by the crisis, the violence, the turmoil in Syria and Iraq. NATO will not turn back the boats. We will not do police activities in the agency. We will help local authorities, meaning the Turkish Coast Guard, the Greek Coast Guard, the Frontex, to do their job. We will not do the job for them. Then all nations are obliged, all vessels, wherever they come from, are obliged to help those people. And of course that also applies for NATO vessels. Then we will rescue the people. And what we agreed with Turkey at the defense ministerial meeting was that if the people who are rescued by NATO, if they come from Turkey, we can return them to Turkey. С този кратък обзор на различните играчи, на различните гледни точки в бежанския проблем, на важните решения, които трябва да вземат европейските страни заедно или по-отделно, приключваме днешната ни тема, която е свързана с един от основните приоритети на Европейската комисия, а именно въпросът с миграцията.
така или иначе изключително динамична област, която ще имаме възможност да проследим и в бъдеще, тъй като са неминуеми бъдещите решения за разрешаване на тези въпроси. Благодаря ви, че бяхте с нас. Успешен ден!